социализират всички животни тук на място, така че да си намерят по-бързо дом и да не останат животни по улици. А изживяването е неповторимо, така че заповядайте, не пропускайте възможността да дойдете тук. Може да се позабавлявате, днес е малко топло, но с една шапка нещата се получават. Много е забавно да се разходиш с кученце. Приюта се грижим за 500 кучета и сме 12 човека. Ние се грижим кучетата да са нахранени и здрави, а доброволците са тези, които се грижат кучетата да са разходени и да свикват с хора и с човешко внимание. Всеки уикенд при нас идват много доброволци, разхождат животните. Реално не бях вярвала, че ще се случи това, но кучетата знаят кога е в събота. И единствено в събота и неделя не лаят по непознати хора, което е показателно на това колко много се радват на доброволците. Доброволците на Viva.com идват вече година и правят впечатление на много задружни, много сплотени и много усмихнати хора.